Смесвам нищо. Се виждат прекалено работи на този екран. Оп. Няма ги. Ое! По-сериозно, Илана. Да приключваме с това интро. Пак съм аз. Добре дошли в това видео. Нямам кой знае какво да кажа. В това видео ще видите две неща. Едно ще е тренировка, другото ще е приключения в природата. Това е. Няма друго. Викам да направя някакво интро. Ще го разгадаем, ще го разгадаем този YouTube. Ей! Няма едно интро, в което да ни фърлям нещо. Всъщност, само те интрото. И то интрото го е. Свърши, стига. Няма става по-дълго от видеото. Ниче не мога да говоря на цял ден. Приятно гледане. До следващия път. You wanna turn me off. You wanna flip the switch. I wanna break the lock. I know what makes you tick. We used to be so young and free. Yeah, baby, don't treat me like a machine. I could still be just what you need. No, baby, don't treat me like a machine. Wanna go to your apartment, take it back to where we started. We'll be everything you wanted, you wanted, you wanted. And I know it could be perfect, and I know it would be worth it. We'll be everything you wanted. You wanted, you wanted. Плачат ми краката, супер за слаби. И обичат много да ги натоварват. It's driving us apart. The way we never speak. I'll fix your broken heart and make you feel complete. We used to be so young and free. Yeah, baby, don't treat me like a machine. I could still be just what you need. No, baby, don't treat me like a machine. We used to be so young and free. Yeah, baby, don't treat me like a machine. You need. No, baby, don't treat me like a machine. Това е единственото нещо за крака, в което съм добър. Малко. Аз не. Болят ма краката сега. Ама аз кляках додолу, ти ми клякаше додолу. И аз се стласквах с ръце. Просто хвърнах ръцете напред. Това беше тренировката. Продължаваме нататък. I wanna be on the front line, knotted up, suit ties, talking like a headstrong mama. Got a picture in your wallet, making me a habit, wearing your vintage t-shirt. Tie ribbons on your top hat, telling me I'm all that, just like the girls from your hometown. Sweet-blooded and I'm stranded, see if I can stand it, drinking in the shallow water. Коста! Коста. Бело! Камера, и вие ли сте тук? Ние наричаме нашите зрители камера. Здравейте, камера. The Camera Squad. Маля, къде отивам? Къде отиваме? Тъжно. Ето ще попаднеш тук време и това. Ние ще го щупим това нещо. Май не е много добра идея. Чакай. То не става голямо люление така. Не ми е забавно. Чакайте, искам да се стигне другия крак от земята. Ей. Хайде, люле, има да е, ама се спускай по-додолу. Ама не много ще се накалям. Мисля, че приключих тук. Добре, забавно беше до някъде. Сега ще правим чалъндж, поне да го спрем, ще издържа без стъпа на смята. Победих! Ей, там има за катерини. Хайде, катери са тук.
Колкото повече падания, толкова повече гледане. Ох, изморих се. Качвайте се, господине. Заповядайте назад тази сделка. Ох, много тежите клекна колата. Ако склани направо, дълго се чуят габаритни хора. Как ти накараме автомобила? Хайде да застреляме един-два лъва. Тук няма лъвове, брат. Ти си объркал таксито, мой. Сме ли на сафари? А, на сафари ли сме? Значи това е сафари. Лъвовете, право напред. Взела автобус. Идват хора. Бързо. С криза. Хайде, паркур. Ей, не се ли каже вече? Много се хлъзга. Да ти не си направила паркур още. Браво. Стана, бе. Стана. Ох, много е стръмно. Това нагоре. Ами е кално. И е трудно. Лъзгано е. Капа съм нормален, много се накара. Общо взето решихме, че природата е тъпа и е мръсна и разни животни има. Е, так ме хапят тя раница с моята плът. Че е по-добре прибир, наистина много е стръмно. Гледай си в краката, се хлъзваш без да искаш, хвърлиш камерата, за да се хваниш. Няма бе, ще се използвам другата ръка. Така, ето тя ж беше шето между другото. Не каза, че в тези не е удобно. Ако залитнах. Ти правиш някакви интересни работи, пък аз не себе си. Не е толкова интересно. Така ми са. Стане малко да се ме с хората в интернет, като видирам тук в кучешкия парк. Си няма куче. Аз не искам да си имам куче. Искам голямо куче. Само ето. Много, много голямо и много рошо. И да изглежда много лошо. А пък също да е много добричка и да си играе с котенцата. Да се гушка и те да се пътат горе, като по анимациите. Като Фердинанд. Пиехме един ден Фердинанд за ония голям бик, който е много голям. Много голям, пък е много добър човек. Ма е добър човек. Тихо не, аз разказвам! Кой знае колко ли имаш да разказвам. Ама беше много голям бик, който много обичаш до дъжд цвет. Аз за какво говоря? За нашото голямо куче самоето, което ще е много голямо, а пък ще си играе с котенцата. Това беше. И страшно, и страшно. Голямо и страшно. Само много голямо, без да е страшно. Смисъл, ако някой си мисли, че е страшно, защото е много голямо, може. Няма да става. Ако си мислиш, че е страшно, защото го е оплашил, не е прав. Да, не е прав. И не сме ни видове. Нищо, че ние още нямаме куче. Това прои ли са? Една. Супер, ще го направя да се повтаря. You do it to me so well, hypnotic, taking over me, make me feel like someone else. You got me talking in my sleep. I don't wanna come back down. I don't wanna touch the ground. Pacific Ocean, dug so deep, hypnotic, taking over me. You do it to me so well, hypnotic, taking over me, make me feel like someone else. You got me talking in my sleep. I don't wanna come back down. I don't wanna touch the ground. Pacific Ocean, dug so deep. Hypnotic, taking over me. Taking over me. You do it to me so well, hypnotic, taking over me, make me feel like someone else. You got me talking in my sleep. I don't wanna come back down. I don't wanna touch the ground. Pacific Ocean, dug so deep, hypnotic, taking over me. Бум! Бум! Тези пукоти са от някакви пичове, които стрелят с пушки. Искам да се мръднем по-надалеч от тези дете трябва да се слуша. Тук ни не е оцелило още някакъв. Стига де! Точно тук. Това е ужасно.
По-бързо. Да замахаме по-бързо. Ката ми не могат да се разберат кой какво ще прави. Говорене и ходене ми е трудно. Да потичаме малко, искаш ли направо? Супер шеф. Чувахте. А, наистина? Аз си го представях. Мисля, че ще е много яко. Много камъня ще падат. Направо всички птички посрещам с нос. Все едно сме на сафари. Отиваме да убиваме лъвове! Бенг, бенг. Ама избягахме от хората, дето стреляха с пушки. Да, така направихме. Беше страшно. Мен не ме беше страх. Кинг! Но все пак наистина смятам, че жените са по-добри лидери. Жените са по-жестоки и по-решителни. Природа. Това са мъжете. Винаги бадаци. Нали така камера? То се очаква това. Това е да си мъж. Я, какво казвам, мъжете са глупавички. Той го казва. Малко да си сложа в кръгът така отдолу. Виждах мъжете и какво ще да направя. За ти ни трябва да се говорят лоши работи. Защото не си по-добър човек, който стои до тебе. Така излагахме на асфалта. Грешен завой. Връщаме се. Да поемем по друга пътечка. Скамейка с масичка. Да? Тебе, брат, и тебе ти се предвижда. Сега ще видиш ти. Има и мостче. Бах ти якото. Мале. Аз взем само дървета. Как е мостът е много готине. Аз камейката я седях. Това е пътя за водопада, бе. Хайде, напред, към мечките. Мале, ако има наистина мечки, тук ще бягаме. Не, ми. Мале, мечките бързо бягат. Много. Мале, а къде са? Надявам се, че не. Вале, виж какво яко там е, човек. Някакъв прах. Според мен това се пара от водата. Хайде да отидем да видим. Може би това е водопада. Това е димоцкара. Ей, тук едни пичови си правят барбекю. Идеята е супер. До водопадите няма да отидем. Ще може да намерим. Къде са? Ей, там в дъното. Този водопад, Ти колко искаш да е? Ниагара. Дай да отидем отдолу. Голям водопад го няма. Една чечурка. Водопадите на квартала Велико Търново. Не знам къде е това. Тук разбрахме, че е извън Търново. Може водопадите на квартала, пък извън Търново. Са доста далече от квартала. Да е ужасно. Вече решихме, че природата е супер. Не е гадна. Закаля вече. Супер е природата. Природата нищо и няма. Проблема е в дъжда. Смотан дъжд. Ще умре, ако няма дъжд. Дъжд, върни са. Тук събираме на лънчетата, които да не цапат природата. Оп, кибърчето, това не е кошчето. Много е висока тази трева, не мога. Мале, снимки тук ще бъдат супер, човек. Нещо не става, бе, човек. Почна да снима, трябваше да кажем вълшебната думичка. Снимай. Ами, камера, сега аз много не мога да се ходя с камерата. Здравейте. Не. Какви дребни неща, а колко всъщност могат да ти повлияят на живота? Навиците са нещо много важно. Целта е нещо нормално, от което жените не трябва да се срамуват. И аз така мисля. Я да видим десния същия. Ти се пипаш по бицепса. Пипам се да. Много ти е голям бицепса. Предмишен, да, всъщност да. Благодаря ви много, че гледахте, който стигна до края на видеото. Ви хареса това видео, Може да ни изпратите пари по банкова сметка. like and subscribe. Или пари по банкова сметка. Чао, драги зрители!